Мирослав Захарьев. Добре.
Ако ти студеря ръката, ти е свободно. Прави ги! Ива, пускай тя кил да рефективни. Лекичко. Добре, дай го сега, дай го! Добре, добре, дай го! Дай силката! Дай го, бе! Силката, добре! Дай го, бе! Ключ! Ключ! Бутай! Контрол Дидо, тате Чихов. Аре, Миро. Уе, точно така, обче! Уе! Контрол, контрол, контрол. Пускай леки удари. Една минута имаш още. Горо, Миро. Много можеш! Много можеш! Много машиш! Айде за мотиве! Отидох контрол! Давай пак! Разключи колене! Много машиш! Дишай мина, отивай по сауна! Работи го тука, бе! Работи го, бе! Много машиш! Айде, дай само като дай! Дай 4 секунди! Добре, обче! Продължай, бе! Айде, давай, бе, Блинов! 30 секунди, дръж! Дай, Миро! Айде, Миро! Давай! 20 секунди, дръж така! Стоп! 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 Ладно, ставай! Стой! Контрол, Дило! Контрол! Отзад на голата! Най-покръщия! Да завърши, че ще бърша, пак се тръпва. И най-покръщия! Горе, къде е да го дадам. Ай! Уе! Уе, момче! Ай, са резко! Ръцето отдолу! Ръцето отдолу! Къде отдолу? Добре, очимата! Добре, добре, излизаш! Оперкът ти, бе! Браво, момче! Няма да знаеш, да се чава, бе! Прикрекли малко! Прикрекли малко! Прикрекли малко! Уе, момче! Уе, бе, Миро, бе! Дай, стой, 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 към него се върти! Към него, Калга! Най-добрия! Прави! Имаш контрол, Дидо! Не припазвай! Лекичко! Лекичко! Най-добрия! Е, брат! Шкафата в тебе, бе! Най-добрия си! Ура! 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 Върти, върти, върти! Няма да стане това! Дреш, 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 дреш! С едната ръка му служи корема, с другата удрена! Не, слушай, дай! Попри с едната ръка удри с дясната! Попри с едната ръка корема, не удри с дясната! Аре, Миро! Попри с едната ръка! Аре, бе, момче, на мен! Дига и дистанция! Аре, бе, бе! Аре, бе, бе! Аре, бе, бе! Аре, бе, бе! Не успеш! Миро! Слог едната ръка от кореме! Миро, бе, ръка на корема! Ръка на корема! Ръка на корема! Подръжи го! Айде, сега! Подръжи се, бе! Изправи се, бе! Изправи се, удари, бе! Стой прав и удари, бе! Изправи се, удари! Добре, бе, удари! Айде, бе! Удари го, бе! Айде, удари се! Удари го, бе! Удари го, бе! Удари го, бе! Дидо, върни го, Дидо! Айде, давай! Дай, удари! Чакаш, бе! Аре, Миро, дай го! Удари! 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 Главата удари! Аре, главата удари! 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 Давай! Дай се плачето, бе! Справи се, аз кога ми удари с дясната! Аре, справи се, аз кога ми удари в главата, бе! Аре, оче можеш! Не бирай на главата! Не бирай на главата! Миро! Миро, слушай ни, бе! Аре, слушай ни, бе! Удари!
Дави, дел се ръка. Изправи се горе и уйда и на потока. Изправи се, изправи се. Айде се бе. Путвай бе. Айде са. Добре, Дило. Изпали му кръка. Отвати е, давай сега. Наведи брадата към него. Дило, трябва да се изправиш. Дай ще прия. Излизай от гърди, излизай. Такава, не там ръцете отдолу, не дръж ръцете отдолу, бе. Ако него, бе, Мирославе. Мирославе, най-добрия си. Това е, Мило. Дидо, дигни гарда, Дидо. Дигни гарда, горе. Горе. Дигни си, бе. Браво. Дай голяма. Дай някоя почешка. Супер. Съши го на някъде. Дидо, давай напред, бе. Няма напред, бе, момче. Дигай гарда. Дигни задната ръка, бе. Върти, върти. Вижи се, Дидо. Лекичко дидо, Върти, върти! Добре, добре, добре! Върти, а така, върти! Върти, бе, момче! Коляно! Точно така, още коляно! Дидо, коляно! В главата, коляно! Коляно, коляно! Аре, се обиро! Дидо, извърти го! Извърти го обратно! Не бъркай отдолу! Отгоре! Почивай! Лекичко дидо! Лекичко дидо! Почини си! Чукай да! Чукай по главата! Чукай да така! Лекичко да! Е, дидо! Почивай! Аре само да бе! Пази крака! Пази крака! Пази крака! Стой стабилно! Дай го ти горе бе, момче! Добре, добре, добре! Айде, добре! Деш го дидо, премери го! Пак така! Пак така! Лекичко дидо! Късай му за хвата, Миро! Лекичко! Внимавай, внимавай, внимавай! Дай пак, айде десна! Дидо, вкарай с кръка вътре да го обърнеш, бе! Избутай му коляно! Не коляй, ме му са на кръка, с това тук, бе! Вкарай кръка, вкарай! Добре, добре, изпълвай го тук тук! Айде сега! Удари сега! Удари с левата! Изкарай тази, бе, Дидо! Карай ги на крък по дедо! Изкарай тази, бе! Десната,
Арве, било, обръщай го! Застрамо, Миро, застрамо! Браво, браво! Върти, върти! Давай, браво, бета! Давай, прибери го ти да го върни! Пирог, пак така те са! Удеваш тесте, бъде! Бъде, момче! Удреш я с тесте! Аре, бе, сте там, брат, за свободни са!